Така, да видим какво са пратили братята китайци. Най-после, долу-горе 3 месеца ги чаках. Септември месец ги поръчах. Сега сме декември. Така. Много добре опаковано. Може да се каже. Терминали има. Хубави. Доста дебела шина. Болчета. Емусмица. На пръв поглед няма никакви нарушения. Много добра опаковка. Така. Трябва да има още двечки. Така. Още една. Всичко е окей. Така. Да видим сега и втория кашон. Втория кашон да отворим. Същите терминали медни, направени от шинички, може би 0,3-0,4, колко са е успоредно свързани. Така. Това са 8 броя. Сега ще бъдат тествани, после ще има балансиране и така. Доста са тежки батериите. Около 6 кг, 5,7-6 кг ги дават. Сега не съм ги мерил на кантар, ама са си тежички. Кашончето е с тегло 24 кг. 4. 1 кг да махнем от кашона опаковката. То няма и толкова сигурно, ама да. Пак са по приблизително по 6 кг, 5,7, както ги дават може би по каталог. Баркодчета си имат. Сега ще им измеря напреженията и съпротивлението. И следва балансиране.